Продължаваме да следим един криминален сюжет от Франция. Властите все още издирват избягал опасен затворник и съмишлениците му. Екшенът се разигра вчера на магистрала в Северна Франция. При атаката двама надзиратели бяха убити, а трима полицаи тежко ранени. Наживо сега включваме кореспондентът ни от Франция, Петя Желева, с последни подробности. Пете, здравей! Има ли вече следа от престъпниците? Какво можеш да ни разкажеш към този час? Здравей, Лора. Здравейте и на нашите зрители. Все още няма никаква следа нито от избягалия затворник, нито от нападателите, от неговите съмишленици, които помогнаха това наистина зрелищно бягство да се случи. След малко ще говорим за сцените, на които вчера станахме свидетели, но действително имаме усещането, че това е действие, което не се развива в Франция, може би в някоя друга страна от Латинска Америка. Иначе няколко въглени коли бяха намерени около мястото на атаката с нощи и крадени коли. Това са коли, които бандитите са използвали, за да извършат престъплението. А иначе днес ден на протести и недоволство се очаква в цялата страна. Служители блокираха входовете на много затвори в страната, за да изразят и подкрепата към загиналите си колеги и своя гняв за това, че системата не работи добре, че не защитава добре служителите си. Всъщност много пробойни има точно това звено в Франция, защото независимо от това, че правосъдният министър съобщи, че такава действително зрелищна и груба атака не се е случвала в френските затвори от далечната 1992. Много често тук има протести на служители, на затворнически служители, които се оплакват и от това, че нямат достатъчно хора, и от това, че са нископлатени, и че не се прави достатъчно за тяхната сигурност, и може би доказателство е и това, което се случи вчера. Освен това, в 11 часа днес с минута мълчание ще бъде почетена паметта на двамата загинали надзиратели в всички затвори и съдилища в Франция. Освен това, днес няма да се екскортират и транспортират затворници в страната. Но нека отново се върнем на това какво точно се случи вчера. Около 11 часа действието, всъщност екшена, се разиграва на магистрала в Франция, в Северна Франция, на един от пунктовете за плащане на магистрални такси, полицейски конвой, затворнически микробус, който превозва този опасен престъпник, който е бил разпитван в съда в Руан. По време на това пътуване бариерата на пункта за плащане на магистрални такси се вдига и в момента, в който конвоят потегля в тях, на срещното движение се врязва черна кола, която се забива в затворническия микробус. Оттам излизат няколко тежко въоръжени мъже, откриват стрелба към надзирателите и полицейските служители, опитват се и също да подпалят затворническия микробус. Оттам всички бягат, и затворника, и нападателите. Двама надзиратели са убити, трима полицейски служители са тежко ранени. Двама от тях са с опасност за живота в различни болници. Става въпрос за млади момчета, убитите надзиратели. Единият е на 20 години, баща на две деца. Другият също млад човек, който е очаквал в момента си рожба. Действително шока и така гнева в Франция е много голям в днешния ден. Малко повече и за този опасен и много следен престъпник, както тук властите се изразяват. Това е 30-годишният Мохамед Амра, попрякор Мохата. Той е осъден на 18 месеца затвор за сериозни кражби, но това далеч не е най-сериозното му провинение. Той е обвинен за умишлено убийство, което се случва в Марсилия през 2022. Част е от наркобанди. В досието му фигурират общо 13 присъди. И още нещо любопитно, свързано с неговата личност. Адвокатът му съобщи, че лишеният от свобода се е опитал тази неделя, миналата неделя, да избяга от затвора, където се намира, след като отрязал решетките на килията си. Още веднъж отварям една скоба за сигурността и наистина мерките и за сигурност в френските затвори, които
очевидно не са в най-цветущото си състояние. Иначе безпрецедентни мерки така и диспозитив беше въведен в страната по търсене и залавяне на тези опасни престъпници. 200 жандармеристи бяха мобилизирани. В операцията по издирването са включени хеликоптери. Министърът на вътрешните работи заяви, че се използват всички средства за откриването на тези престъпници. Френските медии, между другото, вчера успяха да открият и да се свържат с майката на Мохамед Амра, на този сочен за опасен френски престъпник, която каза, че няма никаква идея за подготвеното бягство на сина си. Плачейки, тя изрази, разбира се, съчувствие към загиналите органи на реда и надзирателите, но каза, че според нея прехвърли голяма част от вината и към управите на затворите, заради това, че вместо веднъж да го осъдят и да го вкарат в затвора, често са го премествали и транспортирали на различни места, което по някакъв начин предполага и обяснява и случилото се вчера. И така, ден на гняв, на протести в цялата страна. Продължаваме да следим и какво се случва по операциите за залавянето на затворника и на неговите съмишленици, които все още се укриват. Да, Петя, благодаря ти много за тази информация. Със сигурност ще те гледаме и в емисиите новини по-късно с допълнителни новости около този криминален случай. Наистина изключително любопитен сюжет се разиграва в Франция. Петя Желева, нашия кореспондент от Франция, наживо в ефира на Твоя ден. Всичко това, разбира се, както казах, в детайли и още подробности в новините малко по-късно в ефира на Нова и на Нова Нюс.